Oh.
Тоест, това е срока до 26. До 2026 година си поставяте като срок въпросните електробуси да се движат по улиците на Пловдив. А в мен колко автобус се движи по улиците на града? Колко автобус се движи по улиците на града? В момента се движи 194. 194? И предлято остава 194? Предлято остава 194. От 15 септември се връща на повишение 21 година на общинския съвет, когато става 228. Т.е. няма да се върне старата транспортна схема, която е 285 автобуса. Да, някои общински съветници дават различни изявления и бъркват нещата. 285 са били заложени последно транспортен проект с резервните автобуси. Само да уточня, всички линии трябва да имаме по един резервен автобус, т.е. 29 допълнително. Тогава са 350. С резервните 280. А сега с резервните на числото 228. 228 ще бъдат реално 15 септември. 228, да.